Здравейте, YouTube, аз съм Любо и това е петия епизод на FIFA Manager Mobile. И тук са Крисо, Иван, Влади и Стефката. Те са бухали. Що е изключвам? Мачо с Луна завърши един на един. Ако че билото, като изключвам бомбата. Къде е? Сега матч с Бетис, победа 1 на 0. На 100 градуса проще на ви. И сега ще играем реванш срещу Сасуна за купата. Победа матч 1 на 1. Ние в UPS се купуваме нарочно. Що е, Влади? Дема. Ей, гати, як я ставим. Ара, пусим 100 горе! Му покаем пръст. Те на финтьорче ще се правят. Как разширава на хубаво здание? Аз така за... А с тези клюти е? Роналдиньо. Така. Дим... Тук съм! Пак забравих си оправя състава. Е. Мота към Годжуелс. Мрази! Сега пак сме с лошия състав. Ели? Да видим. И каква е тази снимка? Удар някъде си в област. И Влади, каква е тази снимка? Дед ми я прати. Не съм да брат. Погледнете тази снимка. What the fuck? Е, момата! А какво е това? Не знам. А какво трябва това да е това? Това по-зима го прати и аз... Сега нещо стане и го изпрати на всеки един. Ей, къде го получи това? Един чат. Ара визия в рък мъздай. А ще опиташ? Центра на и опит за... по-точно опит за паркура, не бе? Цъкай в рък мъздай, гой. Абе, патка. Атака за Сасуна. Бата, какво ми спами, бе? Некво съобщение. Tell me what you think about this photo. Исти! Абе. В момента не мисля нищо за си. Аз я натисна. Абе, аз не мога да пусна. Абе, не имам ти искате, бе. Абе, то не ми кого, бе, бе! 0-0, 22 минута. Влади, чакам. Удар града и чиста на топка. Удар града и чиста на топка. Не, бе, за какво купи? Що си вас малко звука? Меси. Меси, Меси, Меси. Меси без прав. Удар. Че да се стегне. Стегай се. Ама да внимава. Кресо нещо не става. Какво ти става? Е това, фалето и... И на мене, бе, пусни го от Ортмас, дай. А, от Steam, да изняваш. Как така? Е, пусни го вътре от Steam. Steam пуснах ли тебе? А? Еми, вътре на Дима в Ортмас. Е, да, но тук също ми изписва. Да, не биш крал и злато ли в Ортмас, да? 300 минута, 0-0. Ако матч завърши 0-0... Матч на себе, матч! Ние отпадаме. Saints Row the Third, motherfucker. Малък Моншот трях свободен удар. И жълт кръбон. А, не с Роналдино образа да бия. Ще бия Меси. Удар на Меси. После Аресета... Клипа на игра на чистите ми се ги игра. Окей. Okay. Е само ако Влади игра. Окей, мен. Е, значи няма игра, защото намерим си игра. Остави ти спирата.
Тичай, бе! Е, тебе какво ти се играе, бе? Не знам. Нищо. Тебе само ти се яде. Е, паса, майда. А това казва Сасун. Аз съм паса Сасуна. Роди. Кво ми спами, бе? Ай, бе. Ставаш ли, бе, Ивана? Не. Аз чух Р, Б. Роди. Слизай, бе! Е, как ме го, как можаха ме спят сега, бе? Атака за Сасуна, може би... Не. Ти ли го с кой отбор си? Барс. А коя минута е? 45-та. Удара Меси! Леле, бате, къде биеш, бе, бате, бе, бате, бе, бате? О, башто сърчите. Тяжко той е. Тяжко цанати, бе. Ако не ги приема, отпадаме за кой. На тая игра се и срок ти е малко кръвта, пасеш му човека, му изпиваш кръвта. Верно ли? Яко е. Вика, яко е. Мен ме кефи. Яко е, мен ме кефи. Те, че тебе, какво не те кефи? Ами, стърча с ентро, колко е голяма? 6 гигабайта. Добре, не че много, да, ама не мисля. А? Майка, ще си говоря, долен! Е, последна атака, как, защо не ми я даде, как, защо, така? Вари... Пускам резервите, Шави... Защо? Фума. Вадите го и не цъкайте тази снимка. Що? Защото е вирус! Не, я си така смислих. Мамка му! Е, какво е вирус? Стефчо, нали знаеш, че ти я цъкна? Добре, че играх фифата и аз ще да го цъкнем. И аз. Стефчо, а ти цъкна ли? Еми цъкнах я. Нямам никакви вируси. Е, то няма стане веднага. Чай, да видим Меси! Сам срещу вратара! Подава на Роди, е удари! Бате, как ще фане, бе? Вари. Кажи ми. Сега, какъв вирус е? Троянски кон. Халинка, бе. Такъв ли е, Вари? Меси на нула! Е, как разбра, че е вирус? Еди пич ми каза. Да, то колко знае, то пич. На тебе какво ти кажа, че повярваш. Тема ти повярваш, че има хамбурина, ако остана. Вече им казаха около 3 човека. Сет! 4 вече. Вирус, аз имам антивирус за това. Бе, да, антивирусът не предотвратява всички вируси. Дали имам диск за преинсталация, бе? Колко е лесно? Вземи го, преинсталирай. Бе, да, ама примерно ако имаш снимки, кът не могат се... Ако некав силен вирус, ще ти замине всичко. 57 минут. Той е спусна топката, бате. Снимките на баби. Ах, изгубаш, ама убил. Мале. Взимай флашката и пращи. 59 минута, 1-0. Свинята днес стои. А, този съм. 1-0 трябва да задържим този резултат. И ще отидем на финал. Втория сезон. Втория сезон ще играем шампионска. Кво води? Опичко, бате! А, бат, как да цепи води? Опа, без диска. Шави. Аз ще хвам на брат ми флашката. Това бе. И кой ти към антивирус? То Оги. Влади, дали кой вирус на мен антивирусът ще ми почерпне? Няма. То е такъв... Скрит вирус. Да. То е скрит вирус. Има. Аз си го измислих това. Няма скрит вирус. 2-0, оле! Това е преименувано като такова. Кажи го бе. Уй.
Добре, Влади, не съм много сигурен, майде. Добре, а как тогава автоматично се изпрати на всички абонати? Дървната много проблем се върна. Аз, мен не ми пука, аз не съм го чекал. Аз такива работи къде ми ги пращат 50 човека, не ги отварям, защото знам какво може. Или че е нещо като ги фура, или че... Това ги фура? Те аз трескащите. И ще ти пратим виж кога ги фура. Не. Ама, сигурно се работи по-късно. Нещо подобно на... Абе, абе! Абе! Чичата ме... Това столинка... Пърди са сам... Да видим... Центриране и избита папка. Леле, мале, то на то му струших колената. Любов, колко ги водиш? 2-0, възможно за сума 19 метра, ако ме вкарат, е в крах. Е, малко си чита на едно. Вече да. Е, малко си чита пари на Saints Row. 79-та минута. Трябва ни вкарат 2 гола, за да бият. Да продължат. Да, тоа е селянин като воен. Казаха ти губа. Селянин, където шмърка. 2-2. Стефан, ти тъпли си, момче. Не съм. Абе, кой вкара гола, че... Некъв там. Мари, кой ти е първият в списъка, бе? Сапорат. Майка! Не. Да. После Ана, Ей, свърдаме от скайпа, извинявам се. А, обаче няма да е хубаво да ни бият 90-та минута. А отново няма запишеме побера. В смисъл... Ще продължим с две равенства. Изобщо, ако... Продължим. Ако това центриране не е гол, и е, че Воде схваща топката. Последна атака за Осасуна. Там няма никой. Ще изпълня тъче, ще чисто направя. Само дето не на точния човек. И ще е доста напрегнато. Край на матча, продължаваме финал. Ще симулетно още 3 матча. Това е хубаво. Не. Също ще оставя този матч за следващия епизод. Финал срещу Севиля. Това беше от мен. Надявам се ви хареса епизода и чао! Thank you.